Технически анализ за 5 декември. Първо ще разгледам валутните двойки, основните валутни двойки, като общо при тях е поевтиняването на долара. Виждаме на графиката на долар индекса, че е в сила ясно чертан нисходящ тренд, но вероятно в момента нисходящия момент губи от силата си, което при двойката евро-долар би могло да означава достигане до съпротивата 1.30-1.30, където котировките да сменят посоката и да тестват може би пробитата динамична съпротива, начертана с зелено на графиката. И с този тест евентуално ще бъде потвърден пробива на фигурата, което ще даде индикации за продължение на възходящия тренд от по-големите графики, започнал на 24 юли към следващият таргет в дългосрочен план 1.3480. При двойката паунд-долар търговията вече се развива над нисходящия ценови канал, което е в синхрон с поевтиняването на долар индекса. При тази двойка, евентуалното поскъпване на долара би могло да се отрази в поевтиняване на паунда към възходяща тренд линия и тест съответно на пробива на динамична съпротива върху графиката. Като ако поевтиняването на паунда се ограничи от това ниво и до подкрепата 1.6050 и мечките не успеят да смъкнат котировките под тези нива, това ще бъде сигнал за продължение на възходящия тренд, който текущо е в сила на дневната графика към 1.6177 и стронг нивото 1.63. Доларът поскъпна през азиатската сесия спрямо иената, давайки добър сигнал за интрадей дълги позиции. В момента възходящ импулс се изчерпва, но все пак котировките вече са в средата на рейнджа 81.50 и 82.80, като ако поскъпването на долара продължи, ще очаквам тест на първо на динамичната съпротива през последните два върха. Ако тя бъде преодоляна и котировките преминат и над съпротивата 82.80, това за мен ще е индикация, че възходящия тренд продължава над вече очертавата се от средата на годината консолидация, което в дългосрочен план би могло да означава начало на нов възходящ тренд от голям порядък. Австралийският долар продължава плавното си поскъпване спрямо щатския с дълбоки корекции, които правят търговията много трудна. Вчера имахме добър сигнал за интрадей дълги позиции с пробива на тази съпротива, като таргетът от 1.0480 беше достигнат и в момента котировките се опитват да преодолеят това ниво. Ако това се случи, следващата цел в посока нагоре е 1.0577. Ако нивото успее да издържи и котировките сменят посоката си, таргет за мечките е динамичната подкрепа през дъната на поскъпването на австралийския долар от началото на октомври месец, след което подкрепата е 1.03 и ако тя бъде преодоляна, следващата цел в посока нагоре ще бъде долната граница на рейнджа 1.0161. При металите нисходящия тренд продължава, като към момента все още приемам, че това е временна корекция на възходящия тренд от голям порядък, започва на 16 май. Все още обаче не виждам индикации за това, че корекцията приключва и заради това се въздържам от търговия, въпреки че в дългосрочен план очакването ми е за продължение на дългосрочния тренд. При среброто в момента се случва пробив на нисходящия тренд на едночасовата графика,